magazine kartika makatiko sumukatungsum. Magazine sikatakan. Wah, terus mata. Да, ако продължиш да вземаш вратата, накрая ще вземе да падне. Искаш да си налееш, трябва да внимаваш. Цялото ти внимание е насочено към вратата. Момент, мамо, направих всичко във вода. Ще избърша. Чакай. В момента си като в песента на Амитаб Бачан. Твърде дълго вече абе си никакви не получавам. Мамо, толкова си сладка. Те изям. Ано. Няма да останеш тук. А ти няма да ме изгониш. Нека видим как ще останеш. Нека видим как ще ме изгониш. Престанете. Ние децата сме тук, имайте малко срам. Татко, гневът ти не е оправдан. Ако Кавия се радва за мама, какъв е проблемът? Трябва да оценим факта, че тя защитава истината безпристрастно. И Кавия не е сторила нищо, че да я гониш. Maganda sama и sama kata. Дори да е сгрешила какво? Щом тук се прощават грешките на синовете, защо не на снохите? Кинджал, не заставай между съпруг и съпруга. Дали татко ще даде шанс на Кавия, си е негова работа. Какво говориш? И ние имаме съпружески спор. Но ти го направи всеобщо достояние. Защо сега да е личен въпрос? Защо тогава не бе мое лично решение? Ти ме молеше за втори шанс, а сега твърдиш, че Кавия не заслужава. Защо? Не забрави, че съм тук, за да ти дам шанс да се поправиш. И защото си баща на пари, а не защото между нас всичко е супер. Отдавна се отказах да спасявам брака ни, Тошо. Татко, и кой твърди, че Магазин. втори шанс на Кавия? До сега Кавия на мангата. втори, трети, четвърти. Татко, ако Кавия си тръгне, и аз ще я последвам. А ти кути! Ако в този дом не уважавате снохите, и аз няма да остана. Мама си